Okay. Just to warn that. We're expecting some additional chairs to come and help us, you all, to make you all feel comfortable here. Но тъй като вече времето напредна, позволете ми да открием това събитие. Традиционното паневропейско събитие, в което представяме пред широката българска общественост приоритетите на всяко следващо председателство, в този случай приоритетите на председателството на Малта, с което искам да кажа добре дошъл на посланника на Малта в България и Румъния тук. Добре дошли на всички вас, хората с траен и непроменящ се интерес към европейската тема. Това събитие е първото събитие за Пан-Европа, година, която ще бъде ключова за нас, защото отбелязваме не просто 10 години от членство на България в Европейския съюз, но и 90 години, 9-0, от създаването на Пан-Европа България. Не от погода е, а от, бих си позволила да кажа, първия български европеец, професор Иван Шишманов, обратно през 1927 година, когато след участие в Виенския конгрес той се връща и създава паневропейско движение в България. Много от нашите събития ще бъдат посветени именно на тази годишнина. Уважаема госпожо вицепремиер, уважаеми господин посланник на отиващото си председателство в Словакия, уважаеми господин посланник на настоящото председателство, уважаеми господин представител на Европейска комисия Златев, господин Иванов, скъпи приятели, за нас наистина е огромна чест да видим, че температурата на дискусията за Европа се покачва и в София. Вероятно за вас има и логични обяснения, но това е оптимистична новина за европейския дебат в България. Имам огромното удоволствие най-напред да благодаря на нашите партньори, които вече близо 10 години са заедно с Пан-Европа в тези дискусии. Започвам с Дипломатическия институт към Министерство на външните работи госпожа Таня Михайлова и с техните стажант-аташета, които също трябва да са в залата, които по стечение на обстоятелствата са избрали за свой патрон на тази годишния си курс точно професор Иван Шишманов. Това ще бъде новото попълнение, което съм сигурна, че ще участва и в успешното провеждане на българското председателство. Нека да ги поздравим. Ако са тук, нека да... Да, видях няколко вдигнати ръце. Искам да благодаря на фондация Фонда Таденауер, която също подкрепя тези дискусионни форуми вече години наред. И разбира се, на представителство на Европейската комисия в София и в лицето на господин Огнян Златев, с който, позволете ми, ще открием това събитие. Заповядайте, господин Златев. Благодаря. Уважаема госпожо вицепремиер, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми госпожи, уважаеми господин посланик на Малта, ваши превъзходителства, уважаеми гости, щастлив съм, че днес имам възможност да участвам от името на Европейската комисия в това събитие. И както каза госпожа Паси, традиционно работим изключително добре с Пан Европа. И аз така малко да придърпам чергата с юбилеите също към нас, че тази година също ще отбележим и една друга много важна годишнина, именно 60-та годишнина от римските договори, благодарение на която всъщност имаме така формално и Европейски съюз, какъвто го имаме. Малта поема от Словакия председателството на Европейския съюз, ротационното председателство в решителен момент, изправяйки се пред, когато всички ние в Европейския съюз сме изправени пред традиция предизвикателства. Миграционната криза, вътрешно-политическите напрежения и очаквания старт на преговорите за напускане на Европейския съюз от страна на Великобритания.
Освен това, нека не забравяме, че през тази година ни предстоят и още няколко важни предизвикателства, имайки предвид предстоящите избори в важни за Европейския съюз държави, каквито са Франция, Германия и Холандия. Начинът, по който ще подходим към тези сложни процеси и към безпрецедентните преговори за напускането на една страна членка на Съюза, ще определи как ще изглежда и нашия съюз в следващите десетилетия. В този смисъл председателството носи голяма отговорност. Приемащата страна членка председателства е един от основните органи на Европейския съюз за вземане на решение, именно Съвета на Европейския съюз. Същевременно председателството има задължение да гарантира, че държавите членки работят в хармония, договарят се за компромиси, когато е необходимо и по всяко време се действа изключително и само в интерес на гражданите на всички граждани на Европейския съюз. Основната функция на председателството с разнообразни набор от задачи е да идентифицира важните теми. Използвайки привилегията да контролира програмата, председателстващият всъщност има възможност да упражнява значително политическо предприемачество. Да, най-важните теми често се определят от самия съвет и да, външните фактори и непредвидимите събития често налагат промяна в плановете. И все пак, независимо от всички ограничения вследствие на процедури, колебания или външни сътресения, председателството има дълга история и поставянето на амбициозни цели за семестрите си, като например чрез насърчаване на Европейския съвет да действа като конституционен архитект или чрез водене на съюза към исторически събития или решения и така нататък. Малтийското председателство, за което негово председател ще ни говори след малко, поставя ударението на социалното приобщаване, миграцията и единния пазар и в този смисъл улавя много точно необходимостта да се гарантира гражданската ангажираност в европейските въпроси, както и да се насърчи работата на институциите за решаването на трудностите, пред които се изправят гражданите. Тоест Европа трябва да покаже, че се вслушва в своите жители, ги граждани, действа по въпросите, които ги тревожат и ги вдъхновяват. В областта на политиката на предоставяне на убежище имаме нужда от такава политика, която да гарантира солидарност и достоинство при преместването и преселването. И в областта на единния пазар е важно да се проучат възможностите за изменение на правилата, така че да се подпомагат малките и средни предприятия и потребители. Както президентът на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер сподели миналата седмица по време на официалното откриване на председателството на Малта, Малта е изключително добре подготвена за председателството на Съвета на Европейския съюз. Това е много важно, защото повече от всякога сега трябва да покажем своето единство и това, че имаме цел. Трябва да продължим да изковаваме приоритетите, които определихме за водещите. Срещата на високо равнище във Валета на 3 февруари, както и срещата на 25 март в Рим за отбелязване на 60-та годишнина от подписването на римските договори, ще предоставят безценна възможност не само да си припомним постиженията на миналото, но и най-вече да изпратим послание за надежда и единство на Европа. Да председателстваш Европейския съюз за първи път е сложно за по-малки страни, като Малта и България. А да председателстваш в такива бурни времена ще направи работата още по-сложно. Освен да организира и да насочва политическия дебат към случващото се на международната сцена и към актуалните приоритети на комисията, председателството е също възможно да се припомни и ролята на съответната държава членка в Европейския съюз. Това е много важно за малки държави като Малта и като България, пред които не са много възможностите за поемане на водеща роля в процеса на вземане на решение на европейско ниво. Къде стои България по отношение на предстоящото след по-малко от една година председателство на Европейския съюз? В основата на доброто справяне с задачите, произтичащи от председателството, със сигурност е добрата подготовка. За тази цел е важно българското правителство да обменя информация и идеи да почерпи опит от държави, които изминаха вече пъти по подготовка на своето председателство, като Малта, например, още повече в международната политическа среда, която и България в голяма степен ще наследи по време на председателството си на Съвета на Европейския съюз. Ето защо смятам, че дискусии като днешната са от голямо значение. Още веднъж искам да поздравя PanEuropa за инициативата. Пожелавам успех на Малта в постигането на поставените цели. Пожелавам успех на България за успешната подготовка и успешното председателство, в което не се съмнявам на Съвета на Европейския съюз през 2018 година. Не на последно място бих искал да подчертая още веднъж, че е нашата ангажираност, ангажираността на Европейската комисия и нашата готовност да предоставим подкрепа на страните членки във всяка една стъпка от подготовката и изпълнението на тези важни задължения. Благодаря ви за вниманието. Благодаря ви, господин Златев.
Сега, идеята от тук на седне, разбира се, първо да чуем от самата държава председател конкретните приоритети, които ще изпълнят със съдържание тези 6 месеца. И след това да чуем и българската гледна точка. Аз изключително много се радвам, че наред с посланник Любомир Иванов, който винаги има какво интересно да сподели в залата, и вице-премиера Меги Кунева, и ви обещавам да ня изпуснем да се тръгне от тук преди и тя да сподели някои интересни неща от подготовката на председателството и неговите приоритети. Но преди това, позволете ми наистина с първо да изразя признателност към посланник Лино Бянко за това, че той се съгласи и ни помогна да не нарушим традицията, като долетя специално от Малта, той не е базиран в София, за да представи лично приоритетите на, може би, най-малката държава в Европа, която също както и нас ще поеме за първи път председателството на Европейския съюз. Всъщност, 6 месеца председателство на която и да е държава е повод за много по-видимо присъствие на тази държава сред европейските граждани. И за мен лично доказателство за това е, че аз научих 3 неща, само поради факта, че Малта поема председателството на Европейския съюз. Първо, че част от легендите, които предаваме и на своите деца, са се случили в Малта. Така, например, известната нимфа Калипсо е спасила Одисей след корабокрушение точно на остров Малта. Не знам дали европейска дискусия и Европа като цяло ще има нужда от спасение от корабокрушение, но съм убедена, че Малта през тези 6 месеца ще бъде много уютен дом на европейската дискусия. Разбрах също така, че Караваджо не бил италианец, а бил малтиец, както и че Малта е известна с това, че там са най-старите свободно, посланника ще ме поправи, ако греша, свободно стоящи структури в света. Един повод да поправя, според мен, абсолютно непростимата си грешка, че никога не съм стъпвала в Малта. Така че, господин посланник, успешно председателство пожелавам следващо 6 месеца, с търпение чакаме да чуем приоритетите на Малта, председател на Европейска съюз. Mrs. Kunova, Deputy Prime Minister, Excellencies, ladies and gentlemen. My presentation, I'm going to present it in 2 parts. Firstly, I will show a spot of 2-3 minutes about the Maltese presidency. And then afterwards, we'll go together to the 6 priorities which Malta had identified. So just we'll switch off a bit the light and we'll go to the PowerPoint presentation. Malta is at the helm of the presidency of the Council of the European Union, the powerful body that is an essential decision maker in setting the agenda for negotiating and adopting EU legislation. Malta may be the smallest nation in the 28th member bloc, but it has an ambitious to-do list that it hopes will bring the EU closer to its people and tackle some of their most pressing concerns. Getting a grip on migration and asylum is one of the top priorities, and Malta aims to bolster existing systems and achieve progress on new initiatives. Malta has also said it wants to strengthen the EU single market, a huge free trade area that many regard as the EU's greatest asset. Measures on the table include a final end to mobile phone roaming charges and tearing down the digital fences that stop some EU citizens from buying goods and services from other EU nations, a practice known as geoblocking. Response to increasing security threats is also on the agenda, as Malta looks to achieve significant progress on initiatives aimed at better managing our borders. The tiny island
States has long punched above its weight in building an inclusive society, and Malta will use the presidency to help women get a fair deal in the labour market and to ramp up efforts to combat gender-based violence. Valletta has pledged a ministerial level conference on issues impacting people of all sexual orientations and gender identities to push ahead more quickly on the European Commission's existing roadmap. Conscious of the challenges facing its neighbours in the southern Mediterranean region, Malta is looking to lead on bolstering security and democracy in the region, with a particular focus on Libya and Tunisia. And finally, as befits an island nation, Malta will be looking to the sea and to ensuring not only the sustainability of our oceans, but also effective governance to promote growth in the areas such as maritime tourism and sea freight. The Maltese presidency has just 6 months to make inroads into all these fields, but there is no doubting the ambition, planning and energy behind this program. I'm going to a PowerPoint presentation. I'm going to talk slowly, so in the meantime, given that it was in English, the interpreters will have the time to translate, and at the same time, the gentlemen over there will be able to flip and go through the slides themselves. So, Malta has identified six priorities. The clip, there was a minute missing. For some reason, it stopped. But I will go through them very, very quickly and shortly. Priorities are six: migration, single market, security, social inclusion, Europe's neighborhood, and the maritime aspect. Now I'm going to address them one by one. The first one is migration. What is the reality which European citizens are facing? Our citizens are demanding action on migration. And we cannot just afford to have a complacent EU that does not treat the subject with urgency and importance that it deserves. Thus, Malta has set two twin objectives. One, to push for a swift implementation of measures that have already been agreed upon. And two, to ensure that the issue remains at the top of the political agenda. Concrete objectives to effectively attain these objectives, the latent brief. One, strengthening and streamlining the common European asylum system. It will be important in order to distribute the migration load among member states more fairly. Secondly, within this, attempts to revise the Dublin regulation, which delineates member states' responsibilities for examining asylum applications, will be key. Thirdly, transforming the European Asylum Support Office into a fully fledged European agency is an all-important element of the reform of the common asylum system. Other concrete objectives: as the two-year period for the relocation of 160,000 people in need of internal protection gets closer, we are conscious of the need to ensure better implementation. And the last concrete objective is that Malta wants to push for a holistic approach to migration, which includes both internal and external aspects. In this spirit, we will follow up what was agreed upon on the Valletta Summit on Migration, and we will work to complete the work in relation to the European External Investment Plan to promote sustainable investment in Africa and the neighbourhood, and tackle the roots, the causes of migration. So that is the first priority. The second priority, the single market. The single market is the Union's greatest asset. If we collectively manage to fully exploit the single market, develop digital single market, as well as complete the internal energy market, we'll bring tangible benefits
to our economies, businesses and the families. How? By removing barriers to trade and by improving protection and access to services for customers. We aim to deliver as much as we can in this area by improving and concluding key legislations already being negotiated. The Capital Markets Union will also be given its due importance during the presidency. Concrete objectives, how to attain. One, end roaming charges throughout Europe so that the citizen can stay in touch when he or she travels. Making progress towards ensuring that customers seeking to buy products and services in another EU country, be it online or in person, are not discriminated against based on nationality or country of residence, in terms of access to prices, sales or payment conditions. Thirdly, ensuring a sharper focus in EU legislation in addressing the challenges faced by small and medium-sized enterprises, such as by enabling the development of a wider range of funding sources through action in Capital Markets Union. Further concrete objectives. Growth and jobs remain an overreaching priority for all EU member states. The extension in time and financial capacity of the European Fund for Strategic Investment will be a priority file during Maltese presidency to help mobilize private investment while making smart use of scarce budgetary resources. The fifth concrete objective, reviewing the energy efficiency package aimed at reducing energy consumption in residential buildings and in industry. Finally, strengthening security of energy supply to all EU citizens. In addition to these five objectives, Malta had identified three further objectives. One, allowing EU customers to continue enjoying their home subscription to audiovisual online content when visiting another member state. Reassigning the high-speed 700 MHz band currently used for digital TV and wireless microphones to wireless broadband services, thus allowing this band to be used for 5G. And finally, and this is something which in Malta we already are implementing it, and it's actually a living laboratory, working towards an agreement to provide free Wi-Fi in every town, village and city in Europe. This is a model which in Malta we actually already use. The third priority, security. Following the horrific effects in the past 12 months, as a union, we must remain vigilant to ensure security of our citizens. Against the backdrop of an international landscape that is increasingly volatile, the Maltese presidency will contribute towards concrete progress on proposals that address regional and global challenges, while upholding the values that underpin the very existence of the European Union. The EU's first line of work in this area remains effective diplomacy. And in this respect, we work closely with the European External Action Service under the umbrella of EU Global Strategy to manage the complex challenges of migration, tourism, and hybrid threats. Concrete objectives. There are four in total. One, continuing action on combating terrorism. Taking forward the fight against serious and organized crime through EU policy cycle. Following up on the EU roadmap to enhance the exchange and management of information, including interoperability solutions for databases used by national law and border management authorities. And continuing action on the fight against terrorist financing through various legislative files, including a political agreement on the fourth anti-money laundering directive. The second objective, achieving significant progress on current initiatives aimed at better managing the Union's external border, including the establishment of a new system
to register entry and exit of third country nationals. The creation of a new travel information and authorization system to determine the eligibility of all visa-exempt third country nationals to travel to the Schengen area. These proposals will help boost internal security. The third objective, taking steps to broaden consensus on the outstanding elements concerning the creation of the European Public Prosecutor's Office, which will investigate and prosecute people and companies who act against EU financial interests. Finally, improving the governance of Eurojust in order to ensure more coordinated criminal justice cooperation across borders, thereby better protecting citizens against international criminal activities such as trafficking, terrorism and money laundering. The fourth priority, social inclusion. Social policy is something that the Maltese government holds dear. This is an area where we hope our experiences can rub off on our European partners. Work here will be guided by close consultation with social partners, civil society and citizens in order to advance gender equality and rights of minorities and vulnerable groups. Concrete objectives. Improving participation of women in the labour market. The Maltese Presidency will aim to achieve progress on issues relating to gender balance, including the proposal for a directive on improving gender balance among directors of companies listed on stock exchange. The second concrete objective, Malta will continue to combat gender-based violence, in particular by promoting the sharing of best practices and enhancing information on existing legislation, policies and strategies, as well as statistical data and studies. Malta will hold a ministerial level conference on LGBTIQ issues in order to further explore the Commission's roadmap on this area. The fifth priority area, Europe's neighbourhood. Europe's security and prosperity are interlinked with those of our neighbourhood. Countries bordering the southern Mediterranean are facing serious challenges, including armed conflict, terrorism, political instability and radicalization. Aware of the potential ripple effects of instability beyond Europe's borders, the Maltese Presidency will focus EU engagement on the stabilization of our neighbourhood. The EU global strategy will be an important reference to guide the Union's action and determine its role as a relevant and effective player. Concrete objectives. Particular attention will be paid to the EU's southern neighbourhood with the stabilisation of Libya and the Union's contribution to a peaceful transition being key priorities. The Maltese Presidency will support EU and international efforts for the resumption of the Middle East peace process between Israel and Palestine, ensuring that the democratic transition in Tunisia remains on track and keeping up the momentum on the continuation of trade negotiations. Further concrete objectives. The fourth one, contributing to the EU and international efforts to address the Syrian conflict. The fifth one, deepening the relationship between the EU and the League of Arab States will be stressed in order to better address shared challenges and responsibilities. The Presidency will also seek to revitalize relations with the Gulf Cooperation Council. Finally, engagement with the Eastern neighbourhood will remain important, including with respect to supporting Ukraine and ensuring cooperation with Russia on issues of global and regional concern. Now we move on to the final priority, which is the maritime. The EU will be increasingly dependent on the seas and the oceans. This is a fact. The sustainability and continuing development of the maritime sector under the EU integrated maritime policies fits naturally with the legislative priorities of an outward-looking island nation in the southern Mediterranean. In addition,
The sector provides a diverse spectrum of innovative research and commercial activities that could be developed in high value added job opportunities in line with the Blue Growth Initiative towards growth and competitiveness. Concrete objectives. Essentially, there are two. International ocean governance will also be formally put on Malta's agenda with the aim of ensuring political endorsement on the way forward on a more coherent, comprehensive and effective EU policy to improve the international ocean governance framework and the stability of our oceans. The second concrete objective, the Western Mediterranean Sea Base Initiative, is expected to be launched in early 2017, targeting a specific geographical area of interest to member states and neighbors. The initiative will build on existing structures within the context of the blue economy to improve maritime governance, exploit strengths and address weaknesses, whilst ensuring a sustainable approach. To sum up and conclude my intervention, I put up a table where we have got the priorities and the concrete objectives with respect to each priority. When it comes to migration, we have got five: strengthening the common European asylum system, revise the Dublin regulation, transform the European Asylum Support Office into a fully fledged agency, follow up the Valletta Summit, and tackle the roots of migration. When it comes to the single market, we have got three concrete objectives, ending roaming charges through Europe, reviewing the energy efficiency package to reduce energy consumption, strengthening the security of energy supply for all EU citizens. Security, the third priority. There are five concrete objectives. One, combat terrorism. Two, fight organized crime through EU policy cycle. Three, follow up an EU roadmap to enhance the exchange of information between national law and the border management authorities. The fourth is to bolster internal security by better managing the EU's external border. Fifth, improve governance of Eurojust to ensure coordinated criminal justice cooperation. The fourth priority, social inclusion. There are three concrete objectives. Improve the participation of women in the labour market, combat gender-based violence, and finally, ministry-level conference on LGBTIQ issues. The fifth priority, Europe's neighbourhoods policy. There are six objectives. One, prioritise EU southern neighbourhood, ensure peaceful transition in Libya, ensure democratic transition in Tunisia. It is and should remain on track. The fourth is support efforts to resume Middle East peace process. The fifth is contribute to efforts to address the Syrian conflict. The sixth prioritise relations between the EU and the League of Arab States. And finally, engagement with the East neighbourhood will remain important. And the final priority, maritime affairs. The objective can be summarised into one: placing international ocean governance on Malta's agenda to push for an effective EU policy to improve maritime governance and the stability of our oceans. These are the priorities, but I selected three quotes which, taken precisely from the event of 11th January, our Prime Minister, Dr. Joseph Muscat, quoted him: "Our first job is not a massive one, but to identify the questions that the public wants to answer. If we manage to do this, if we achieve this, we would be closer than ever before and would allow for meaningful change. It would generate values that squash populist sentiment and would show a united front." And another quote: "We have the opportunity to send a strong signal, the message that we are placing people at the center of our work. This is a reunion, allowing for efforts to get back to the people." These are two quotes from the speech of our Prime Minister. In Malta, we've got a head of state, a non-executive president, and she actually made a statement, and I will conclude with this: "I urge you to make the EU a place where the dignity, the peace, and the well-being of all is effectively and truly centered." Thank you. Thank you.
Slovenian ambassador. Благодаря наистина за интересната презентация. Позволете ми да разчупим от тук нататък предварителния сценарий, наистина да се възползваме от присъствието на Меги Кунева, човек, който има запазено място във всеки европейски разговор в България. Просто политиката понякога нещата се случват така. Участваш във всички фази в един процес, затова имаш думата тогава, когато планираме следващата част от този процес. Така че, Меги, благодарим ти, че дойде. Съжалявам, че ще тръгнеш по-рано и чакам с нетърпение да чуем това, което можеш да споделиш на България. Добър ден на всички вашите господителства, дами и господа, скъпи приятели. Аз наистина се чувствам у дома, когато делегатът си прави тези толкова важни и интересни дебати, свързани с всяко председателство. Особено ми е приятно, че делегатът спомена Иван Шишманов по много причини. Едната от които е, че той бил министър на просветата на България. И за мен наистина е особено важно, че всеки ден, стигайки до своя кабинет, аз минавам от неговия портрет. Освен това, той е бил изследовател на Иван Вазов, приятел. И мен се струва, че колкото повече четем българските класици, толкова повече виждаме, че те всъщност са писали еднакво за България и за Европа. На едно място в България се случи така, че прочетох след десетилетия, нещо, което сме учили всички в училище, от Иван Вазов, дядо Йоцо гледа. Това е сякаш повече за българската аудитория, което казвам, но аз ще кажа само с две изречения за нашите гости. След освобождението на България, един възрастен българин, дядо Йоцо, чува Европа, т.е. ляво. Но и никога не е вярвал, че през Искърското дефиле може да мине влак. Но с помощта на, както се казва в този разказ, френци, италианци, германци, той чува влакът, който линията, която се строи през Искърското дефиле. Финалът на разказа е и тъжен и оптимистичен, защото той така умира. Чувайки този прогрес, усещайки, че България е част от едно голямо цяло. Искрено се надявам, че повече български автори ще бъдат преведени. Защото си струва тази част от нашата история да бъде добре позната. Аз имам подчертано оптимистична теория за нашия народ, ако използвам още един цитат. Знам, че ние ще направим чудесно председателство. Затова, така както сме се събрали сега, така трябва да останем, да работим, за да може то да се случи. Какви са нашите приоритети? Забележете, че за разлика от господин посланника на Малта, аз няма да мога да ви представя сега тази решетка, която той представи, целите вътре в приоритетите. Защо? Защото още е рано. Защото ние трябва да го направим тогава, когато се съберем трите страни, което ще стане някъде в ранна пролет, и когато можем да представим визията на тройката. Това е след Лисабонския договор, така вървят председателствата. И тогава вече ще се разбият на цели всеки един от приоритетите. Но да кажем какви са те за България. Съюз на работните места, растеж и конкурентоспособност. Съюз, който оправомощава и защитава всички свои граждани. Енергиен съюз с насочена към бъдещето политика в областта на климата, съюз на свобода, сигурност и правосъдие, Европейския съюз на световната сцена. Сигурно някои от тях ви звучат познати. От времето, от когато тази комисия започна мандата си, този парламент и регистратурата на съвета. Да, защото ние всички работим по една обща програма. Затова сме заедно членове на Европейския съюз, за да може когато започне нещо в началото на първата година, да можем да го свършим в рамките на този 5-годишен мандат, в който институциите имат общи приоритети. Но разбира се, всяка страна ще го отсети по свой начин.
Как се изработват целите вътре в тези приоритети? При нас, както вероятно и в много страни, подходът е отдолу нагоре. На българските министерства не им се спуска отгоре какво те да предложат за, да речем, енергийния съюз или бъдещето в политиката на областта на климата. Това са вече хора, експерти, с 10 годишен опит минимум, повечето от тях всъщност са от времето на преговорите, които знаят как се е развивало стъпка по стъпка едно досие, както ние казваме, и знаят какво може да се очаква. И те са способни да кажат дали енергийната ефективност за нас е по-важно или въглеродният влог и замърсяването на въздуха и така нататък. Това са теми, по които ние и в момента дискутираме и ще ви кажа кои са нашите ограничения. Най-напред последните решения на Европейския съюз и на Съвета на Европейския съюз. След това предложенията и работната програма на Европейската комисия, впрочем днеска Министерски съвет на може би последното си заседание, прие годишната програма, върху която се базира, разбира се, и българската. От състоянието на законодателните досиета, решението, по които се взема съвместно с Европейския парламент, може би някои от досиетата, за които говори господин посланник, ще стигнат чак до българското председателство. Като комисар аз работих по така наречения geoblocking. Виждам, че 10 години след като започнахме, той продължава да се развива. Между прочим, искам да кажа, че някои от приоритетите на Малтийско председателство са изцяло свързани с защита на потребителите. И това е чудесно. Това всъщност е човешкото име на вътрешния пазар. Колкото е въпрос на конкурентна способност геоблокажа, толкова и на защита на конкуренцията, толкова е въпрос и на защита на потребители. Така че ето това ще търсим и при нас, тази пресечна точка. Зависи също така от задължителните неща, така наречения европейски семестър, например, е едно от тях. Да, по време на нашето председателство ще има европейски семестър. Много трудно упражнение. Свързано с икономика, свързано с хладнокръвна оценка на това къде се намира Европа. Разбира се от глобалния контекст, от кризисните ситуации, които възникват и от това, което ние можем да докажем, че е най-важно за нас. Какво е най-важно за България? Ето тук аз се надявам и може би това беше главната причина да така охотно да взема думата. Благодаря ти, Гергана. Тук ние се нуждаем от повече дебати при такава пълна зала, каквато е сега. И не един, и не два, и не само в София. Защото тези 5-10%, които обикновено оценяват като типично национален интерес, трябва много внимателно да бъдат прегледани. Ние имаме ли интерес да защитиме български и европейски потребител? Това е към тема, която ми е позната. Имаме ли интерес, както имахме преди 10 години, да кажем, че 50 000 са задължително ти се изплащат, ако парите ти са в банка, дори и банката да фалира. Тогава го направихме. Тогава го направи Европейския съюз. Имаме ли интерес да развиваме тези политики? Имаме ли интерес да развиваме науката? И това да бъде отчетлив приоритет по време на нашето председателство. Аз съм предложила като министър на образованието и науката една тема на Европейската комисия, слава Богу, приета от последните дни. Food and Science. Наука и хранене, може би е добрия превод. Учителите. Да, знам, че всяка национална политика, всяка образователна политика е национална, но квалификацията на учителите, това е нещо, което засяга конкурентоспособността на Европа. Защо това да не е наш приоритет? Но това е разговор, който в тези няколко месеца, които следват, трябва да направим. Нито едно от исканията, които България ще има, няма да бъде егоистично. Просто аз съм убедена, че така както сме го усещали преди столетия, европейският път, така го усещаме и сега. Смятам, че той наистина е в гените ни. И с това съм убедена, че можем да намерим най-добрата пресечна точка, за да може да има повече Европа в България и повече България в Европа.
Искам също да благодаря, че българското лого е, е на екрана. Това е един за нас много, много радостен момент, че 24 май ще бъде по време на нашето председателство. Химна ни за българската писменост за Кирил и Методий е преведен още по времето на, на преговорите, е преведен на всички езици на Европейския съюз. Много ми се иска да имаме повод отново да го прочетем и да видите, че всъщност това е един перфектен химн, един перфектен текст за това, което преди наричахме Болонски процес. А сега, вероятно, ще го наречеме конкурентоспособност и лидерство на Европа. Много ви благодаря за организацията, за това, че ме направихте отново част от този празник. И ви пожелавам много-много успех, специално на Малтийско председателство. Сигурна съм, че ще бъде чудесно. Благодаря ви. Много благодаря, Меги. Наистина, серия от въпроси, които всички ние си поставяме от това какъв да е приоритет на българското председателство през външните му белези, с които всички ние като българи ще идентифицираме през тези 6 месеца, в които и на България за пръв път ще се случи да председателства съвета на Европейския съюз. Искам да използвам случая персонално да благодаря на госпожа Кунева, че винаги е била радетел на прозрачност в европейския разговор, никога не е отказвала покана за участие и се надяваме, че в изпълнителната власт или извън нея, ти винаги ще останеш мотор на този разговор, който така ми е нужен. С което преминавам към ключовия участник от българска страна, господин Любомир Иванов, една от бих се позволил да кажа най-аналитичните глави на българската дипломация, а по-настоящен председател на Център за координиране на българското председателство. Господин посланник, много ви благодаря, че приехте поканата да изложите пред нас своите виждания за това как тече българското председателство и всичко, което вие намерите за нужно да изложите. Наистина разчитаме да излезете от скования дипломатически разговор и да бъдете максимално открит с тази общност, която купнее за повече подробности по темата. Заповядайте. Благодаря, госпожо Коси. Уважаема госпожо вицепремиер, уважаеми посланици, уважаеми гости, уважаеми посланник, който беше толкова любезен да пристигне и да отрази това, което в момента е най-актуално и най-важно, а именно председателството на Малта, която действително навлезе в един период, който много отговорно, много трудно бих казал, но в много сложен период пое щафетата в своята сфера. И съм абсолютно убеден, че макар и страна, която не е голяма, но много добре знае как да се справя с осложненията, които поднася международната обстановка. Всъщност, ние трябва много внимателно да слушаме, да следим и да участваме, разбира се, в това, което малко ще продължава да пласка напред кораба на Европейския съюз. Не случайно кораб е един от характерните и типични за един остров като Малта, за да се научи и да продължи
да води напред това, което Европейския съюз би трябвало да продължи да тласка напред и да се справя и с неочаквани усложнения, които ще продължат. Аз не... няма да се спирам само на конкретиката, с която полага усилия България да се справя с пълното председателство. Там, специално в нашето направление, за нас това е начинание за първи път, може би по-сложно, отколкото това, което по-старите комисленки могат да сключат успешно. Може би не е нужно да повтаряме в голяма продължителност това, което България готви, продължава да напредва. Но общо взето най-важните неща ще маркирам и ще си позволя да говоря малко по-свободно в контекста на проблемите, които са важни за Европейския съюз като цяло. А не толкова и не само в рамките на приоритетите, защото приоритетите, те разбира се, винаги са очертани стриктно, много внимателно претеглени, много внимателно съгласувани с всяко едно отделно трио. На нас ни предстои начало на нашето трио с Естония, с България и с Австрия от средата на тази година, като малко завършва в такова упражнение. Това е нещо, което е малко изкуствено свързано, защото триото е формат, обаче единия и следващия са тясно свързани. Те не прекъсват, продължават. По същия начин вървим ние. Ако обърнете внимание на изложените през декември дефиниции, които определи Малта, и ясно посочи това, че буквално в рамките на една-две седмици може да не приключи, може да продължи усилие, което не е било в състояние да извърши предишно председателство. По същия начин не е ясно дали непременно всичко, което планираме, ще свърши, както и те. Затова искам да подчертая специално темата, защото това е като една, как да кажа, една паежина, една система, една сложна, на много нива, не само на високите нива, не само на високото на ниво на министри, ако щето е независимо, че е в отделна структура на Европейския съвет, или ЕСВД, например, или структурата, която ръководи господин Мирин, пак всяко едно такова отделяне е условно. И такова трябва да бъде. Аз искам да маркирам само две направления, които са свързани с нашата подготовка, която води Центъра за подготовка на предстоящото председателство. Едното е свързано с обучението. Защо започвам с това? Започвам от тази проста причина, която като брой, като числа, се виждат сравнително ясно неща. Казвам, че примерно по време на извършеното вече обучение в България са преминали подготовка около 700 души. Преди това 300, общия брой е отчетен
или по-точно планиран на 1200 души, което не е никак малко. Но това не е суха статистика. Това е въпрос на качество. Можеш да отчетеш лидерството, можеш да получиш помощ от Европейския съюз и естествено на първо място от генералния секретариат. Изключим сферите, които засягат езиковото обучение, което ние трябва да продължаваме да работим сами. Но важното е, че тази задача и този комплекс от задачи не свършва в момента, в който сме минали дадено обучение. Нивата са различни. Те могат да бъдат ниво министри, ниво шефове на кабинети, а могат да бъдат профилирани, даже с възможително е така, всеки екип, който по линия на линейните министерства се реализира в хода на подготовката, върви, но ние сме постоянно в контекста на нивото на обучение, на качеството на това обучение и понякога се налага да се реагира бързо, да има и промени, защото това са живи хора, това не са някаква суха статистика. Това ще продължава и се надявам, че ще напредваме в синхрон с графика, който се надяваме да извърши. До края на първата половина на годината е свързана с генералния секретариат. След това обаче в рамките на двустранни сътрудничества, форми на сътрудничество, а също така и Европейската комисия, съдействат на всички профилирани по линия на отделните агенции, министерства и така нататък, които трябва да продължат, за да можем да класнем напред и да завършим успешно това, което трябва фишовете на нашите задачи да реализираме. Всъщност това е реалното измерение на способността на нашите резултати. Те много често са не се отчита по пройки, а главно по качество и по значимост на въпросите, които се решават и на заключенията от съответните формати, с които работим в хода на цялото процедурство. Второто, за което искам да кажа, независимо, че е сравнително скучна може би логистика. Затова много често в медиите се задават въпроси за базите, където ще продължи функционирането на председателствата. Това е изключително сложна, много болна, ако щете, не много атрактивна серия от действия, включително ОЗОП и много други. Там трябва да бъдем много прецизни, много точни, много навреме трябва да подготвяме инфраструктурата, която се готви и в НДК, и в базата с Голяна, защото основно нещата се концентрират в столица. Не знам, честно казано, как точно ще бъде очертана рамката на ресурса, който ще бъде използван. Това е приблизително, защото все още процедурите не са приключили, е предстоят. Има много затруднения и усложнения, които са свързани с подготовката, ако щете, на
действията, за които се действат преводачите, които в крупни мероприятия провеждаме в България. Същото се отнася и до подготовката на не само на силите за сигурност, които трябва да охраняват и гарантират всички действия, които ще бъдат извършени в България. И периода, понеже е съкратен с половин година, това е за това вече известно, де-факто се компенсира непрекъснато и разкъсява срока на подготовката. Надявам се, че все пак, в крайна сметка, ще успеем да се справим с ангажиментите, които ние трябва да вършим и по време на служебния кабинет, защото времето не търпи отлагане. И независимо от някои коментари, че ангажиментите, които са свързани с служебното правителство, че то главно е свързано с подготовката на следващите избори, ситуацията е такава, че ние не можем, нито пък изобщо политическите сили могат да си позволят стопиране, забавяне или нещо подобно, тъй като отлагане не може да видим. Надявам се, че всичко това ще бъде направено. Много е важно да се отбележи и работата, която не касае само нашия център, а също така и Министерство на външните работи, а също така и Министерство на културата, комуникационната стратегия, която е в курс на продължаване на подготовката. Това е важно и за граница, имам предвид, това са главно посолствата, задграничните представителства, но и вътрешния аспект, който е свързан с много, над 200 събития, които ще се реализират по време на културната стратегия и в България, и комуникационната стратегия като цяло. За да премина за не по отношение на аспекти, погледнато на приоритетите, защото за това вече доста подробно говори вече и вице-премиера Сенера. Аз искам да очертая, разбира се, на едно, защото това са изключително сложни и задълбочени проблеми, които предстои да разглежда капацитета не само на България и всички страни от Европейския съюз, на основните трудности, основните сложни въпроси, които предстои да бъдат разгледани, пред които ние стоим с или по-точно в една среда, която е много по-сложна, отколкото беше преди Брексита, и очевидно и там има много въпросителни и неизвестности. Специално по въпроса за Брексит, който предстои да стартира, обаче не е ясно какво се случи. От една страна има резонна мярка и резонни дискусии за централизирано обсъждане на всички тия въпроси. Същевременно те са свързани и с съответните ротационни председателства. Балансът е много тънък и много сложен, защото има нито една страна като
функционално председателство в ЕС не може да се справи с тази тематика, но тя трябва така или иначе да бъде част от общия контекст на всички държави членки. Независимо от тежестта на отделните страни от Европейския съюз. Дали са по-големи, дали са по-малки, като нас, дали са по-малки. Но понякога може да има сериозни затруднения с постигането на консенсус по всичко това. И независимо от това дали доминира в цялото усилие големите стари страни, защото Китай е малко. Това спасява и нас. И не само нас. Има много други въпроси, които предстои да бъдат преодоляни. И, честно казано, може би най-важното е визията към отстоящия перспектива на Европейския съюз като цяло. На пръв поглед това изглежда като някаква концепция, която е сравнително стандарт за бъдещето на ЕС. Това не е лесно. Има много. Ако гледаме от птичи поглед, ще ни се стори лесно с постигането на единство на Европейския съюз в цялата тази комплексни усилия на всички страни членки и останалите институции. Тези въпроси могат да се, или по-точно те стават все по-сложни, колкото по-близо разглеждаш и колко повече навлизаш в детайлите на целия процес. Разногласията могат действително да предизвикат сериозни трудности и на национални председателства, и на европейските институции, и в целия контекст. Всъщност, моето мнение е, че консолидацията е ключова в всички тези усилия. Може би не е на първо място и не е лесно да говорим само за ускоряване на развитието на ЕС. Може би вярната основа е консолидирането и стабилизирането на основата и връщането на доверие към обществата в рамките на страните членки в целия спектър на големите страни, тези, които имат голям опит в тази сфера, а имат и различни виждания, които се съобразяват с всички по-големи и по-малки фактори. Ако погледнем някои отделни сфери, които биха могли да дадем за пример, е да кажем това, което засяга сферата на сигурността и на отбраната. Теоретично е лесно да се каже. Но трябва да имаме предвид нещо много съществено. Първо, по какъв начин Обединеното кралство ще продължи и по какъв начин ще бъде включен в сферата на сигурността и отбраната. А това става все по-актуално, все по-актуален елемент и ключов по отношение на стабилизацията, на инвестиционните потоци и на всичко, което до голяма степен е непредвиден и непредвидим в сферата, която идва от южните и източните направления за нас и за много други страни. Винаги за ЕС е било комплексно и трудно да успеем да постигнем някакъв действително сериозен капацитет в сферата на отбраната, защото ние винаги сме се стремили към
едно минимизиране на разходите за отбрана, които след Студената война могат да получат резонно икономии по отношение на разходите на подобни проблеми. Не е лесно обаче да реверсираме до някъде тенденцията, която се промени очевидно след началото на миналото си десетилетие, поради редица усложнения. И в източно направление, и в южно, и най-вече по отношение на кризисните шокове, които въздействат в Европейския съюз като цяло. Не е нормално да откъснем или да бъде осложнено включването и свързването на Обединеното кралство с останалите страни от ЕС-а, но това няма начин да повлияе. За това не е лесно да се постигне резултат. По-ясно и ефективно. В същото направление може да се говори и за социалната политика, които са фактори, които много пъти сме се опитвали в Европейския съюз, са правени опити за придвижване напред на тези аспекти, най-вече на социалната политика, но това винаги е било много трудно преодолима крачка напред. Може ли, господин Иванов, само да маркираме останалите сфери, които искат да се постига прогрес, да дадем възможност за дискусия? Да, разбира се, може да се говори изключително много по тези въпроси. Не бих искал да се опитвам да маркирам даже само тези сфери, от които имаме най-сложни проблеми. Но все пак искам да кажа, че има главната нужда за Европейския съюз като цяло е постигането на разбиране за един на визия. Искам да ви кажа две думи за една стара притча китайска за тримата слепци, които са се опитвали да познаят как изглежда един слон, когато те опитват, като единия хваща картата на този слон, другия ловището, третия кобота на този слон. Всеки твърди, че едното е като змия, другото е като дърво, третото е като скана. Всеки е убеден в своите възприятия. А всъщност, нито един от тримата не е точен, не е прав. И това е точно главното и в контекста на развитието на Европейския съюз, за да се установи и наистина да разберем как изглежда цяло, а не само отделни части, с които не е толкова лесно да разберем. Това е повече въпрос на перцепция и философия, но ако ние успеем по рамките на Европейския съюз да постигнем единство и единна визия, тогава съм убеден, че ЕС ще има добро бъдеще и всеки, включително и България, ще има успех напред и принос, независимо от това колко отдавна, колко опит имаме и колко можем в тази сфера на развитие на съюза като цяло. Благодаря.
Благодаря, господин Иванов. Наистина много добър край с китайската притча и с разговора изобщо защо се получава така, че наистина като че ли там, където европейските граждани най-много очакват развитие, Европейския съюз среща най-голем затруднение в това да предоставя резултати, може би заради специфичната конструкция на самия Европейски съюз, който наистина в редица важни сфери все още е практически блокиран от правилно за консенсус. С това приключваме официално предвидения дневен ред на днешната среща и както обикновено имаме възможност за кратка сесия от въпроси и отговори, в която може да поставите въпросите си и към настоящото председателство, и към представителите на Европейска комисия от българска страна. Имате думата за въпроси. Заповядайте. Нямам микрофон, предполагам, ами. Ние знаем, че вашия глас е много силен. Само да облегчим преводача, заповядайте. И пак ще помоля, както обикновено, да се представите и след това да задавате въпроси. Борислав Костурков, Съюз на българските журналисти. Всяка една страна по време на своето председателство се стара да излъчи едно определено послание. Ако не към целия свят, то поне към Обединена Европа в случая. И затова моят въпрос към негово предсловителство господин Лино Бянки е следният. Доколкото знаем, Малта иска да представи своето културно многообразие, независимо от това, че една неголяма островна страна с население под 500 000 жители, специално създаденият Малтийски съвет за култура е подготвил стотици културни прояви по времето на това председателство. Би ли могъл господин Бянки да открои основните акценти на представянето на културата? Какви точно сфери на културата искате да представите през тези 6 месеца? Благодаря ви. Благодаря ви, господин Костурков. Заповядайте. Аз отколкото знам и балета е културна столица през 2018. Нали, когато сме достанали? Балета becomes the cultural capital, the European cultural capital. So that will be a very good transition period. Заповядайте. Аз съм представител в момента на граждански форум от неправителствени организации към така нареченото източно партньорство. Само да добавя за тези, които не знаят, източното партньорство е партньорство между 6-те бивши съветски републики, в това число Азербайджан, Армения, Русия, Беларус, Украина и Молдова. В приоритетите на Малта чух, че специално внимание ще се обърне към Украина. Но аз бих казала и бих препоръчала всъщност към нашите, към малтийските приоритети, ако вече не е късно, да се насочите към цялото източно партньорство, защото тези 6 държави са много кооперирани и да се опитат максимално да се партньорстват в тяхното желание да се присъединят към Европейския съюз. И мисля, че едно такова внимание в страна както на Малта, така на България последствие ще бъде интересно. Бих поздравила в този момент с вашето председателство, защото миналата година те организират една много хубава конференция в Люксембург, на която се подписа декларация на министрите от министрите на околната среда, една съвместна декларация, при която те предприеха мерки за партньорство в областта на околната среда и промените в климата. Много ви благодаря. Това може би по-скоро може да се възприема като препорък към българското председателство, отколкото да очакваме ревизия на приоритетите на сегашното малтийско председателство. Други въпроси, колеги? Благодаря за изявленията, които бяха направени в рамките на събитието. Изключително интересни. Валерия Николова, програма Хоризон. Журналистите задават винаги злободневни въпроси. Моя е свързан към българската организация на председателството. Предвид
пристъпвам на длъжност на новия президент. Очакваме излъчване на служебен кабинет. Посланието, което очаквате от служебния кабинет по отношение на подготовката, това, което ще очаквате от служебния кабинет, е изключително важен момент. И в днешната реч на президента Плевнелиев чухме, че ако България не е единна в сигнала си към европейските партньори, това би застрашило нашето председателство. Как бихте коментирали тази негова теза? Благодаря. Това въпрос към господин Владимиров. Да, към мен също конкретно, вие същото и ако имате възможност, да се радвам да вземете отношение. Благодаря ви. Други въпроси? Аз може би бих се възползвала това, че съм тук, за да попитам дали по време на Малтийско председателство ще станем свидетели на премахването на роуминг таксите в Европейския съюз и въвеждане на правилото Roam Light at Home, което чакаме с нетърпение. Сега това говорим за потребителите и начина, по който българските европейски граждани четат смисъла от европейско обединение, какъв тип движения са точно решение в правилната посока. Господин посланник, аз записах всъщност два въпроса към вас. Основно свързано с културната програма на председателството и източното партньорство като приоритет на Малтийското председателство. Също ние можем и с един филм от Танката да увидим, че с When it comes to the culture program, where there are embassies, well, Malta has got embassies, there are some culture activities taking place, where Malta does not have a mission, like in the case of Bulgaria. There isn't really thought of, given as a limited amount of budget, where such activities will not likely be taking place. Malta has got in 2018 the European Capital of Culture as well. There is a different body working on it, and yes, they're working full on and will literally be a showcase as well for our country. But at the end of the day, even these Malta's presidency, Bulgaria, European Capital of Culture, this is the European Union, this is you and me, this is us together. And it is good to think about these themes, even, okay, talking about Malta's presidency, but actually, this is the Union's place. And a little point, and I will stop on this, because even in the clip, we talk about Malta small. There were loads of people that I met in the group here, in this beautiful audience, talking about Bulgaria being small. Nations are not measured by size. It's not the physical, it's the metaphysical. It's the spirit. Every nation is unique. And the beauty of Europe is 28 different nations. And the beauty of Europe is the unity in diversity. There is no big or small nation. We are different, we are unique. That means we are all great. And this is a good approach with humbleness. I am not a diplomat by profession. So this is just a thought provoking when people talking about small and big. You know, imagine some of the issues which I presented, talking about migration, talking about priorities. Go to the children there and tell them, what do you think about migration? How would you tackle such a problem? This is a voice of tomorrow's leaders. This is a good chunk of our European population, which accounts for about 15-20%. And let's see what they, the way they see it, the way they resolve it. Five-year-old kids, Maltese and Bulgarians, I am Maltese ambassador for Bulgaria. I work very much with the expats. I work very much with the Bulgarian community in Malta. There are activities where Bulgarian kids and Bulgarian Maltese are together. Five-year-old Maltese, five-year-old Bulgarians, they don't speak the language, but honestly, they play and they communicate. And there are these elements in Europe, our Europe, which we have to address as well. This is just a thought which I thought of sharing. But there are no small nations, there are no big nations, there are unique nations. Bulgaria is unique,
Bulgaria is great, so are, as I mentioned, so is Malta. Thank you. Господин Иванов, може би, макар и вашия въпрос да беше не изисква не особено за отговор. Благодаря. Честно казвам, малко трудно да преключа, след като цял живот съм се занимавал с дипломация, стъпила на рацио. Действително малко трудно да се упражнявам на тема полет на фантазията за ситуации, които предполагаемо биха могли да имат нещо общо с безпрецедентни ситуации. Аз лично не знам да имат прецедент и да виждам защо трябва да говорим въобще за вариант за отнемане на председателство и прочее. Доколкото на мен ми е известно, аз такива председател не познавам и може би не знам да това. Благодаря и аз. На финала, в отговор на въпроса на Хоризонт, тук много пъти се говореше колко голяма отговорност е поемането на председателството на съвета, от която и да е държава, особено тези, които го правят за първи път. И това е така, спор няма. Но искам да кажа, че много по-интересната част е колко голяма възможност това е за всяка една държава. И вярвам, че България наистина ще вземе максимума от тези 6 месеца, в които ще бъде мост между интересите на 27 държави членки и се надявам, че ще покажа добри умения да изгражда консенсус в трудни времена по най-лесни въпроси. С което смятам, че преминаваме към закриване на това събитие. Специално благодаря още веднъж на нашите партньори, които ни помагат тези събития да се случват, на гостите, които имат неизменен интерес към тази дискусия искам да ви заредя с очаквания за много интересни събития, организирани от PanEuropa, през тази много важна за нас година. Благодаря ви още веднъж за вниманието и пожелавам ви. So,